Едно прекрасно място за плажуване и екскурзия е Агия Напа в Кипър. Ние пътувахме с самолет от София до Ларнака и от спирката в Финикудес хванахме автобус за центъра на това курортно градче. Като Агия Напа е изключително приятно място за разходка и за плаж. Центърът не е много голям, но е добре уреден. Нашето пътуване съвпадна с предстоящите великденски празници и затова украсата на града е толкова символична и всичко създава настроение за предстоящия Великден. В центъра се намира и църквата, защото в Кипър религията и вярата са силно застъпени и поради тази причина хората отдават своето внимание, посещават църквите и те имат много голямо значение в техният живот. Настроението в църквата беше така впечатляващо, а тези икони ни действаха изключително въздействащо и емоционално. Приятно е мястото да се поразходите, да постоите, да поразмислите пред тези икони. Също така в близост до църквата се намира и селския дом. Най-много от всичко в Агия Напа ми хареса плажът. Плажната ивица е голяма, чиста и добре поддържана, пясъкът е ситен, водата е чиста, преходът в морето е плавен, като цената на шезлонгите и чадърите е по-ниска от тази по нашото Черноморие от миналата година. Повече информация за това курортно местенце можете да намерите в информативната статия в блога ми. Хубаво лято на всички и бъдете щастливи и здрави!